гости! Първата част от официалната програма на петия международен младежки фестивал Гергьовско веселие приключи. Нашата сцена бурно разлюля гръцки, румънски, арменския фолклор. Още веднъж аплодисменти за участниците! Сега ви оставям в талантливите ръце на нашите прекрасни домакини от Народно читалище Светлина Кремиковци и тяхната специална развлекателна програма. Тя ще ви зареди с настроение и ще наелектризира сцената. А когато се извие българско хоро, нека заедно се хванем за ръце и да покажем как танцува кръвта на всички патриоти. Останете с нас, защото нашата официална програма ще продължи с български песни и танци.